Здравейте! Сега ще ви покажа как да смените бекграунда или фонът на вашият уебсайт. За целта отиваме в администрация, конфигурация, намираме визуализация и тук намираме секцията фон. Първото нещо, което виждаме, това е, че може да качим картинка. Сега, вариантите са различни. Дали да качим малка картинка, която е 300 на 300 пиксела и тя да се повтаря и да обгърне целия екран. Другия вариант е да качим толкова голяма картинка, че да е по-голяма от нашия екран и хората винаги да имат възможност да виждат част от бекграунда. Това става така. Намирате си картинка, която е поне 2000 пиксела широчина и около 1000-1200 пиксела височина. Ето аз избирам една такава. Задължително и казвам да се повтаря и да е фиксиран фон. Отиваме най-долу, запазваме. Картинката е качена. И сега презареждаме страницата. Както виждате, вече сайтът ни има бекграунд и изглежда доста по-приятно. Сега, другият вариант е да използвате от така наречените шаблонни картинки, които се повтарят по дължина и по височина и така се получава един цял бекграунд. Нищо, че картинката е малка. Ще избера една такава, ето тази. Тя отново ще се повтаря и няма значение дали ще изберете фиксиран фон в случая, защото картинката е малка и се повтаря навсякъде, така че няма да има голяма разлика. И след презареждане виждате, че бекграунда е готов. А естествено, може да предпочетем да нямаме картинки. Ето сега изтривам. Няма картинка и да маркираме цвят на фона. Така може да си изберем наш си цвят за дадения фон. Например, нюанс на сивото. Даваме ОК. Отиваме най-долу, запазваме и презареждаме. И както виждате, в момента имаме бекграунд, който сами сте се избрали от администрацията. Без картинка, а само цвят.